Da, otvore. Dribble, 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 dribble. Hajde, treba biti. Čovjek dugo tupko. Dobro, ja ti dipo, ja ti drugo. Da, jedno pre... Илья, стъпи малко, Илья. Стъпи малко, и бедач, хватка. Още малко, още малко. Габер, близко до гунгала. Близко до гунгала, вътреше. Не, дига, бе, сваля долу, бе. Алекс, нещо казах. Стига с фалия, бе! Сам си, сам, фалия долу към тъчна пуля. Добре. Хайде он наляво, де, наляво още. Терзо, тръгвай! Илия, бързаш. По-късно е тука. Имаш пуха, имаш бедачен. Де бърза? Не, малко по-назад. Колко стой вътре? Сам си, сам! Аре, Калянчо! Аре, бе! Сега ме прикляка! Добре! Колко отвори, колко отвори, колко? Сега, Тони, Тони, ей! Същия. Да, обратно! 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 Сам! Дясно! Дясно имаш! Аре, бе, дясно! Колко аре отива, бе, моето учезе? Колко дремиш тука сега? Лево, бе! Давай ляво! Бързо! По-бързо! Давай, бе! Алекс, стой там! Имаш Алекс! Добре! Илья, Илья, по-тясно е. Давай си по-бързо, по-малко докосване. Е, пух! Е, Тони! Тони! Сега води в тъча, настъпи отзад и гугъла. Гунгалов, не там, Гунгалов! Обратно е скара, обратно! Браво, дай Габера бързо, бързо! Остър пас, дай Калаян! Може вратар, парай! Дай пука, пълна към пука, дай пука! Добре! Сам си имаш Алекс Петров! Пуши вече! Дай кава, дай кава! Айде пак, Калаян, айде, Калаян, спирай!
Илия, срещай ти, браво, Алекс. Иде си, Гого. Добре, Гунга. Айде, Илия, айде, Илия. Сам, Терзо, сам. Илия. Браво. Дясно отваря, Каване. Габер имаш. Браво, браво. Ма не, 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 Илия. Късно тук, момче. Стига, бе, дай играй с Габера, бе. Ей, всеки ще извежда, всеки ще вкарва голове. Сам се запази. Хайде, поле се по тук на хората. Излизаме тук, погледнем хората, към хората. Към хората. Дай, дай, дай. Алекс, дай, трябва да бъдеш сега. Обаче. Браво, Влади, пак Влади. Терзо, давай, Терзо. Върши вече. Рибол навътре, бедача, браво. Алекс, стой вътре. Алекс, стига, Алекс! Алекс! Долу бива му туче! Стъпи леко. Габер, стой вътре, не ми излезе в страни. Като лети топката, тогава ще скъсиш само. Сам. Сам. Добре. Кала, бързаш, бе. Кала, влез още, бе, бързаш, бе. Стига, бе. Мика, ти ми се играй, кажете, няма да играем, бе. Кога ми губите време само? Илия, стъпи! Айде, Габер, гърба му е! Сам! Браво, Гунга! Чакай малко! Гунга, отстъпи, момче! Давай, давай! Ай, Ники, стига, Ники, Ники, стига, ей! Мина стъпи, играй си, Лия, бе! Браво! Добре! Харе, Терзиев! Давай, подай! Скарал тука! Скарал тука! Его бедача!
Gabera. Гавер! Слави, по колко играем, бе? Ти не знаеш, ти този върши първенство, ти не знаеш колко играем. Еми, нали от първенството играем? Раз! Браво! Добре, двамата. Добре, Илия, само следвай, следвай сам. Така, само следвай. Добре, Гавер, фърляш Алекс Петров. Виж Алекс Петров къде е. Стой там, бе! Стой там, бе, Алекс! Не, Алекс, бе! Браво, че! Имаш пуха! Добре, Тони, сам си. Дай Гунгала, Гунгала. Така, той широко е. Той широко е. Дай Гавера. Така, ел кой е. Сили пак. Гунгала може. И Гунгала може. И Гунгала може. Браво! Не бързай! Не бързай! Така! Добре, Алекс, на тебе! Давай! Сам! Играй прав трибал, трибал, трибал! Навътре, бе! Давай до Габера, Илья, до Габера, идва гърба ти! Браво! Калуян или Алекс Петров, който виждаш? Добре! Настъпя, Коки, сам си, сам, сам, сам. Браво! Няма нищо. Тони, близко до Гунгала. Тони, Гунгал, отстъпвай, Гунгал! Отстъпвай, момче! Браво, чудесно! Браво, Алек! Давай тук! Айде, стига! Аз си към, отстъпвай, ти! Давай, продължаваме! Аре, стегнете са! Бързаш този! Бързаш, Ники!
Браво, не се отказвай! Сам! Стопай на Гугълов! Така! Стигай топката, стопай! По-бързо! Добре! Сам! Дрибъл! Игра с цялата, двама на един отивай! Дай ма я отивай! Добре! Още! Браво! Браво! Гунга, по-спокойно, ама Турчия, ти какво стана, бе? Слушай, какво ти казвам, не дай първи глупости. Като ти кажа да отстъпваш, това означава, че трябва да тичиш назад. Браво, бе, братка, добре, гада, не това е. Виж, създаваш двама на един. Идей бързайте, създавайте ситуации. Ви бързате всеки да изведе, всеки да бие, всеки да вкара гол. Не, Ники! Ти за мен от центъра! Към тъча! Браво! Бебер, още има вътре към друго. Трябва да пребереш. Сам си! Ади, бие ме! Е, братко Габера, браво! Браво, Алекса! Ади, стрекам Алекса! Алекс, трябва да срещи стопката! Сам! Алекс, айди не сам, давай на калата и ни я махни от тук, идва. Айди, вземе пак. Подавай. Ники. Браво, Гунга. Топка гледа, браво. Габер среща Гунга, лостъпа. Така, топка гледа. Така. Изли. Трибъл още, така. Имаш Алекс Петров, по земя. Супер! Коко? Първия път. Илия, обръщай до бедача или до пуха, или до гунгла, който решиш. Сам! Това не е удар! Това е пас! Габера! Добре! Кога не е? Тъч! Тъч! Добре, Алекс Петров! Добре! Хайде по-добрака! Аре, бедачка! Добре, Кога! Сам си дрибал и гледа Алекс Петров! По земя му дадеш! Браво, бе! Габер, стой тук. Гунга. Хайде, Габерче. Браво, Батълче. Сам си отива обратно. Имаш бедача. Бедача, стой там, бе. Муха. Сам. Решавай. Ники, бе. Кой мисля на десен крак и стреляй, бе. Що трябва следва да стреляш? Илия. Дай. Добре. Хайде, кава, Алекс. Дай, бедач. Първа. Изкарал там! Браво! Габера! Сам си! Центрирай! Браво, Коко! Удар! Але, Коко, сега дъвка е! Сам! Добре, Ники! Кога? Наляво имаш Терзо! Или какво стрешиш вече? Дай! Илия! Само бутни на Алекзе!
Сега сам си, сам. Топка гледай, топка гледай, топка. Да. Давай не ерите така, бе. Дай, свали долу, свали, свали, имаш бедача. Браво. Бедача кой е? Бедача кой е? Бутая кой е? Бутая! Стига, Илия. Стига, Илия. Гунга. Стой, стой, топка гледай. Топка спокойно гледай. Топка гледай. Топка. Там, там, давай на лек. Давай, стой на трек. Имаш Илия. Идва. Ротар. Илия. Давай, че. Давай, Гунга, бе. Алекс. Алекс. Давай, ротаре. Агиле! Сам, сам, сам. Агиле! Добре! Алексан! Браво! Тони Бадия! Браво! Няма нищо! Съберете, съберете, съберете! Идвай, Габер, Габер, идвай! Пази я, пази я! Смяна! Смяна! Хади! Да, Гавер, стой вътре, добре ли? Айде, Гавер. Сам си. Айде, да спорим е тази пътни. Сам, сам, сами едно. Добре. Ангеле, остави врата, Ангеле. Сам, сам. Добре. Сам си, бе! Няма нищо, ставай, няма нищо! Сега да заспадам, да го гледаш! Ето топи, Ники! Добре! Дай, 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 дай! Сам, Ники! Подавай, подавай, подавай! Добре ли? Който най-е там, Ники, имаш за тебе човек! Браво, добре пук! Габер, стой така! Тони! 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 Може да влезеш още, никой не те среща! Габер, идвай, Габер, отиви, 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 взимаш се сам си, сам, сам! Пак! Пак, сам си! Сам си, момче! Вадия! Браво! Пак е, добре. Тони, браво вътре, вътре, вътре. Още, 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 още. Браво, момче. Прибирай, Габер. Надясно до Габера, бързо. Извънка, сам си, сам, сам, сам. Алекс, мърдай, Алекс! Две бедача, бе. Браво, сам, сам, игра напред. Сам, сам. Ники, надясно на отълче, Ники, не навътре. Надясно бягай. Двойно с някой. Не там. Агей, гледай гората. Надясно да отидем, надясно, надясно. Браво, сам, сам. Добре, сам си. Пак бързаш, бе, Коки, бе. Първа, като топни. Става ли? Пак, пак, пак. Добре, Тони. Ай, Мартине.
Кой това е гунгът? Остопай гунга, остопай гунга леко, остопай леко. Марио, тази половината като свободно. Сам. Елате там от свободно. Братко! Супер! Айде се дължи. Повдигай, момче! Стигаме! Стигаме!
Обратно, бе! Стъпай, гаме, гаме, стъпай! Браво! Как ти сте тук? Сам си! Кута, браво! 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 Сам! Айде! Днеска му отрък.